Да играем една игра. Има една страна, където бирата е по-евтина от водата, колата е по-скъпа от жената, да си точен е важно, освен ако не си влак, сандалите вървят най-добре с чорап на твоя крак, ако искаш да платиш с карта, по-добре носи кеш, искаш още шеги, връщай се на работа, менш. Коя е тази страна? А. Германия, Б. Дойчланд, С. Немечко, Д. Алемания. Правилен отговор. Досеща се на къде отиват нещата. Но защо Германия има толкова много екзоними и защо те нямат нищо общо с ендонимът, който ползват германците? И какво изобщо са ендоними и екзоними? Екзоним от екзо, външен, е името, което хората извън държавата ползват за нея, а ендоним от ендо, вътрешен, е името, което местното население ползва. Като например, южната ни съседка ние наричаме Гърция, докато Георга ще ти каже, че той е гражданин на древна Елада, родината на демокрацията и гирусът, и би те черпил един, но сега няма много пари, но това не е заради финансовата криза 2010 и защото гърците са мързеливи, и by the way думата криза произлиза от гръцкият, също като демокрация и евро, и като говорим за евро, Германия може да даде повече. И като говорим за Германия, нека да започнем с местното население и как те наричат държавата. На турски Германия е Алмания, както и на испански, френски и няколко други езици. Името идва от германското племе алемани, което обитава териториите на днешен Елзас. Алеманите са потомци на свебите, които ни дават името шваби, което ние с много любов ползваме и до днес за немците. Други, които кръщават Германия на племе, са естонците и финландците, където държавата е известна като Сакса, което, досещате се, идва от саксонците. Саксонците са едно от най-древните германски племена и оставят дълбоко печатък в историята. Те, заедно с англите, друго германско племе, се заселват на Великобритания и дават началото на англосаксонските кралства там, които в крайна сметка ни дават Англия и Обединеното кралство. За разлика от другите народи обаче, славяните някак не успели да се разберат с германците толкова добре, че да научат племена и имена. Вече имам клипче по темата, но ти одявате, че както и сега, така и преди, немският е бил труден език и славяните не се разбирали с германските народи и затова ги нарекли неми, откъдето идва и немци. Вярваш ли не, това често се случва в историята. Например, думата варварин идва от гръцкото барбарус, защото така те наричали нецивилизованите диваци около тях. Видиш ли, освен че тези не знаели какво е демокрация или криза, също говорили неразбираемо, което звучало на гърците като бар, откъдето идва и барбарус. Не! Как така не, бе? Но обратно на немците, които за нас българите не живеят в Немечко или Немия, а в Германия. Откъде идва Германия тогава? Германия е името, което римляните дават на териториите, които немските племена обитават. Откъде идва това наименование, уви е неясно. Дали са заимствали думата от галите или пък са лепнали името на белгийско племе на цяла група други племена, остава загадка. Друго име за Германия с неясен произход е Вокетия, което ползват литовци и латвийци. За съжаление, тук историческите доказателства са още по-оскъдни и произходът остава мистерия. И накрая да обсъдим немското Дойчланд. Германците сами си викат Дойче, а страната им е земята на дойчевците или Дойчланд. Думата Дойч сама по себе си идва от старонемски и означава от народа. С други думи, народни хора били немците. И преди да съм забравил, в това клипче използвам немци и германци като взаимно заменяеми термини, което не е съвсем правилно. Лош инфлуенсър. За да сме коректни, трябва да уточним, че германците са гражданите на Германия, а немците са тези, които говорят немски. Защото немският е официален в цели 6 държави. Айде, сега обратно на работа. Стига почивка.